Да, вече знаете, уважаеми зрители, в момента, в който видите този каш, предизборен означава, че започваме с политическите разговори един път или от друга страна с организацията за вота. Този път се спираме на второто, защото започна инсталирането на машините за изборите 2 в 1. С приоритет са устройствата за чужбина. Следващите дни те ще бъдат предадени на Външното министерство, за да започне и транспортирането. Това съобщиха от Централната избирателна комисия вчера. Не се очаква забавяне при броенето на бюлетините. От ЦИК припомниха също така, че българите, които не могат да гласуват за евродепутати, ще имат право да дадат вота си за национален парламент само на хартия. Междувременно една от партиите ще бъде санкционирана от 2 до 5 хиляди лева заради нарушение. Тя трябва незабавно да свали част от билбордовете си. Решението се обжалва. Тепърва влизаме в тази тематика и в организацията на вота, заедно с госпожа Росица Матева, заместник-председател на Централната избирателна комисия. Здравейте, госпожа Здравейте. Матева. Драго ми е да ви видя отново тук. Освен това, погледнах веднага встрани. Имаме си истинска машина, на която ще направим с вас една демонстрация. Вие ще я направите. Разбира се, аз ще гледам с интерес. Можете да гласувате и вие, ако желаете. Добре. Първо, какво до момента... Имаме си и хартиени бюлетини. И хартиени бюлетини, да. Между другото, това да не го пропускаме. Не знам, режисьора ни може би Митко да каже как да ги покажем на нашите зрители. Ако искате, дайте да започнем с тях. Да. Това е бюлетината... Насам, може би, да. Към тази камера. Това да. Е бюлетината, с която ще се гласува извън страната в изборите за народни представители. Тя е само с имената на партиите и коалициите. В чужбина за народни представители не се гласува с преференции. Само да ви попитам, това истинската бюлетина истинската бюлетина е с действителните имена на партиите и коалициите и подредбата им в съобразно изтегления жребий от Централната избирателна комисия. Добре. Така, а това е бюлетината за Европейски парламент, с която ще се гласува и в страната, и извън страната. При избори за членове на Европейски парламент и извън страната се гласува с преференции. Бюлетината е една и съща, кандидатите са едни и същи. 17 кандидати трябва да излъчим, 17 преференции има. Листите на партиите и коалициите, които са регистрирали кандидати, са до 17. Имаме един независим кандидат в изборите за членове на Европейски парламент. Разликата с бюлетината за народни представители е, че там нямаме независими кандидати, но имаме една партия повече, която се регистрира за която се регистрира за участие само в изборите за Народно събрание, но като дължина и като брой са еднакви на брой и в Европейски парламент и в Националния парламент кандидатите. Много важно за гласуването с хартиени бюлетини избирателите да гласуват най-напред в квадратчето с номера на партията или коалицията, която желаят да подкрепят или съответно в изборите за членове на Европейски парламент, независимия кандидат. След като гласуват в квадратчето с номера на партията или коалицията, която желаят да подкрепят, могат да гласуват и в кръгчето с някои от номерата Задръжте на така. Кандидатите. Задръжте само обаче, да покажа и бюлетината за страната, за народни представители. Добре. Те Разликата много си приличат. Да, много си приличат двете бюлетини, затова решихме да бъдат отпечатани с различен цвят на мастилото. Зелената е за Народно събрание, синята е за Европейски парламент. И тук много важно, искам да се върна на синята, и за двете въжи всъщност. Да. Защо трябва да се гласува и за партия и коалиция, след това с преференция? Ако се гласува само с преференциален вот... Ако се гласува само с преференция, гласът е недействителен, тъй като няма как да се установи, когато маркирам в кръгчето за определен кандидат, аз в съзнанието си знам кой кандидат искам да подкрепя. Но секционната избирателна комисия не може да установи коя партия или коалиция е издигнала този кандидат. Защото съответния номер го има във всяка кандидатска листа. Така че най-напред се гласува за партия или коалиция в квадратчето с номера на бюлетината се отбелязва със знак Х или В в самото квадратче, като внимават избирателите да не излизат извън полето на самата партия или коалиция. Задължително най-напред в квадратчето. Не трябва да се слагат бюлетините една върху друга на плота зад паравана, когато гласуваме. Това също е важно. Това, значи ние проверихме, не се отбелязва отзад полиграфическата защита върху другата бюлетина, но въпреки това е добре да се сложат по-отделно бюлетините, да се отбележи вота на избирателя, да се сгънат по този начин, за да може да се постави втория печат, защото първият печат се поставя на гърба на хартината бюлетина, когато се откъсва от кочана от член на секционната избирателна комисия. Членовете на секционната избирателна комисия трябва да късат бюлетините от кочана пред избирателя. Да не го правят предварително, да си подготвят бюлетините. Задължително е пред избирателя да се късат, защото този номер, който е на кочана, съвпада с номера, който е отдолу.
Поставя се един печат, дават се двете бюлетини на избирателя, ако желая да гласува и в двата вида избори. И има избирателни права за това. Зад паравана той гласува с химикал, пише с син цвят. Отново казвам, в квадратчето с номера на партията или коалицията и едва след това в кръгчето с номера на съответния кандидат, ако желаят да гласуват с преференции. Сгъват, както казахме, бюлетината до тази линия, трябва да се сгъне, за да може тук да се вижда номера, който се откъсва, да се сложи втория печат, тогава може да се сгъна още веднъж и всяка една от бюлетините се пуска в съответната кутия за гласуване с хартиени бюлетини за съответния вид избор. Те ще бъдат отделни. Те са отделни, да. За всяка бюлетина ще има отделна кутия и те ще бъдат надписани. Коя е за гласуване с хартиени бюлетини за народни представители, коя е за гласуване с хартиени бюлетини за Европейския парламент, секционните избирателни комисии, където ще има гласуване и с машини, ще има още две кутии за машинните бюлетини. Пак по същия начин разделени евровод и национален вод. На пръв поглед, хартиената бюлетина не е нещо по-различно от предишните избори и по-предишните. Дълги години. Изглежда да, по същия от дълги начин. Години насам. Единственото различно е различният цвят, който решихме сега да имат двете бюлетини и на лицевата страна, тъй като изборния кодекс изисква, когато имаме избори 2-1, гърба на бюлетините, полиграфическата защита да бъде в различен цвят. И той е такъв. Но, както показваме, визуално бюлетините си приличат много. Трябва, нали, все пак да прочете избирателя за кой избор е съответната бюлетина. И затова решихме, че и на лицевата страна ще отпечатаме в различен цвят на мастилото имената на партиите и номерата на кандидатите. Добре. Госпожо Матева, имаме три карти и ви предлагам вече да се вземем и с машината, за да направим своята демонстрация. Сега тук само ще кажа, че е приключила и процедурата по удостоверяване на машините на изборите. Точно така. Вече съм, вижте как в тази среща проверила съм си терминологията, приключи, за да не сгреша нещо. Приключи на 25 май. Вечерта излезе решението. В началото на деня от 11 часа ние проведохме довереното изграждане на изходния код на софтуера в присъствието на представители на партии и коалиции, които бяха регистрирали свои представители, на наблюдатели. И след като беше направено довереното изграждане и беше генериран хеш-кода, той фигурира и в решението на трите институции. Аз ви предлагам да дойдете вие по-близо до машината, защото искам да и държа вие да направите демонстрацията. Какво виждаме когато в момента? Когато избирателя ще гласува с машина, член на секционната избирателна комисия му дава карта. Картата се поставя с чипа нагоре в долния отвор на машината. Изчаква се да се зареди първия екран на машината. На първия екран на машината пише в кои избори имаме право да гласуваме. Ако избирателя маркира полето «Избери всички», се маркират и двата вида избори с по-тъмно. Това означава, че сме избрали да гласуваме и в двата вида избори. Можем и с натискане в самото поле да маркираме своя избор, за кои избори желаем да гласуваме. Много е важно на този екран избирателите, които ще гласуват с машина, да маркират и двата избора, ако желаят да гласуват и за двата избора. След това натискаме бутона потвърждаване. На втория екран ни е записано какво сме избрали, какъв избор сме избрали да направим, в кои избори да гласуваме. И тук пише, вие избрахте да гласувате... И за народни представители, и за членове на Европейски парламент. Можем да се върнем назад, можем да променим избора. Ето сега ще отидем на втория екран, тук пише... Вие избрахте да гласувате само в избори за членове на Европейски парламент. Можем отново да се върнем назад. Но след като на втория екран натиснем потвърждаване, повече не можем да се върнем назад и да кажем, ама аз искам да гласувам и в другия избор. Затова е важно избирателя на първия екран да маркира и двата избора, ако желая да гласува и за двата. След като потвърдим на втория екран... Спирам ви за секунда обаче. Извинявайте. Става така, че аз съм сгрешила... И съм маркирала само, че искам да гласувам за евроизборите. След като приключи машинното гласуване, мога ли да се върна по-късно в секцията си да кажа, ето това ми е личната карта, искам да гласувам за националния вод? Когато избирателя влезе в секционната избирателна комисия, се проверява и в двата списъка ли фигурира, дали има избирателни права и за двата вида избори. И ако той заяви, че ще гласува само за единия избор, му се дава една хартиена бюлетина, ако ще гласува с хартиени бюлетини. Ако ще гласува с машина и види секционната избирателна комисия, че той гласува само с една бюлетина, не е необходимо и да казва даже, че ще гласува за един избор с машината, но когато се отпечата само една бюлетина, по дължината се различава коя е. В другия избирателен списък, за който избор той не е гласувал, се отбелязва, че избирателя не е гласувал. Тоест, втори път той, ако се върне в изборното помещение, ще има отбелязване
в един списък ще се е подписал, че е гласувал, но в другия ще бъде отбелязано, че той вече е бил в изборното помещение и не е гласувал. Гласува се с едно отиване в изборното помещение, веднъж се дават хартиените бюлетини и веднъж се дава карта за гласуване с машина. Така че наистина е важно избирателите да знаят за кого искат да гласуват. Пред изборното помещение ще има поставени образци на бюлетини, екрани на машината, ще има поставени разпечатани кандидатските листи за всички кандидати от всички партии и коалиции. Това е обикновено, това го има. Да. Така че, ако все още не са решили, могат да се запознаят пред изборното помещение и влизайки вътре, трябва да знаят как ще гласуват, за кои избори и да го направят. Добре. Така че продължаваме нататък. Визуализира се бюлетината за народни представители и двете бюлетини са на три страници, поради дължината и броя на партиите и коалициите. С бутона следваща страница прелистваме страниците на електронната бюлетина, за да намерим всички номера на партията и коалицията, която искаме да подкрепим. На машината хубавото е, че не можете да гласувате с преференция първо, ако не сте избрали партия и коалиция. А това е хубаво, между другото, да. Защото не са активни бутоните. Трябва момента, да се избере, който изберем произволно партия или коалиция, като тук се натиска не е задължително в квадратчето, който и ред да натиснете. Няма как да натиснем да маркираме два реда, когато, също така. Когато маркирате някой от партиите или коалициите, вече стават активни бутоните с преференцията, така че може да избирате. Само да кажа на нашите зрители, понеже спазваме правилата и закона, в предизборна кампания сме, тук в случая на машината виждаме произволни... Няма имена. Да. Не ви насочваме с госпожа Матева към нито един кандидат. Въпреки това, ето аз ще избера в момента, не подкрепям никого, с бутона към следващ избор. Преминаваме към бюлетината за членове на Европейски парламент по същия начин. Прелистваме страниците на бюлетината, избираме каквото желаем, след като независим не може да има, след като сме избрали независим преференции, избираме партия или коалиция. Ето може да се гласува с преференции. На бутона следващ преминаваме към последна страница. Натискаме бутона преглед. Тук на този екран се визуализират избора, който е направен и в двете бюлетини. Тук пише, ще пише името на партията и коалицията, за която сме избрали да гласуваме в изборите за народно представители, името на кандидата, който сме подкрепили, ако сме гласували с преференция, и съответно името на партията или коалицията в изборите за членове. От тук връщане назад няма. От тук има връщане назад, но се връщаме на бюлетините. Можем да се върнем назад, да променим избора в кои избори ще гласуваме. Можем да променим направения избор, за кого искаме да гласуваме. Но направения избор можем да променим. Направения избор можем да променим, защото, както казах, пише името на партията и името на кандидата. Ако сме сгрешили, например, преференцията, можем да се върнем и да я променим. Добре. И с бутона следващи преглед отново стигаме до този екран, на който пак се показва, ако сме коригирали вот. Добре, и сега да влизаме в хипотезата, че сме гласували за този, когото искаме, всичко ни се е получило както натискаме трябва и да видим излизането на разписката. Не. Не ли? Излизат машинни бюлетини. Разписки вече няма. Това са бюлетини от машинно гласуване. Това е разликата. Се, така се казват вече. В наименованието просто. Да, отпечатват се. Този звуков сигнал трябва да изчака избирателя, за да може да вземе свободно бюлетините от машината. Колеги, чухме ли този звук в ефир? Чули се? Добре. Ако не изчака избирателя и започне да дърпа първата бюлетина, която се отпечатва, може да се повреди принтера на машината. Ето, видимо е, че двете бюлетини са с различна дължина. Покажете ги, не знам на коя камера, колеги, насочвайте ни. Първа. Ето я, да. Едната е по-къса, другата е по-дълга. 25 см е бюлетината за народни представители, 18 см е за членове на Европейски парламент. Избирателят трябва да погледне, че е отпечатано това, за което е гласувал, начина по който е гласувал, да ги сгъне с изписан текста навътре, дава ги на член на секционна избирателна комисия, за да постави по един печат и ги пуска в двете кутии за може гласуване. Да... Сгънати също се вижда, че са с различна дължина. Може ли да отворите и да покажем... Това е прилича на баркод. Ако се сканира, ще се появи ли нещо на телефоните ни? Не, на телефоните няма да се появи, но има възможност с специален софтуер и с баркодчета. Телефони да обаче не може. Телефони не може. Ето тук отдолу ще бъде отпечатан хеш-кода, който е генериран при довереното изграждане в събота, който фигурира на интернет страницата на Министерството на електронното управление и в решението на трите институции за удостоверяване на съответствието. Той ще се намира и в... Това е на демо-версията, така че да не се бъркат избирателите, че няма да съвпада с този, с който ще се гласува реално на 9 юни.
Но в началото на изборния ден секционната избирателна комисия ще отпечата от машината системна разписка, съдържаща този хеш-код, която ще бъде поставена на видно място. Ние изпращаме този хеш-код на всяка секционна избирателна комисия. Отпечатвайки системната разписка, те сверяват, че това е машина инсталирана с удостоверения софтуер. И всеки един от избирателите може да свери, че на неговите машинни бюлетини е записан хеш-кода, който се намира в изборното помещение. Добре. За да няма притеснение. Има ли нещо, което можем да направим още на машината, да бъде полезно за нашите зрители? Най-важното да е да разберат, че на първия екран трябва да маркират изборите, в които желаят да гласуват. И ако искат да гласуват и за двата, и дайте отново да полет. Го покажем. Предлагам, нека. Защото не ни се случва често да имаме възможността наживо в студиото да го показваме. Защото това наистина е много това важно. Това е най-важното, защото има случаи, в които избирателят казва, аз искам да гласувам и за другия избор. В началото се маркират и двата избора. Пише избори за народни представители, избори за Европейски парламент. Когато натиснете полето, то потъмнява. Щом е потъмняло, значи сте направили своя избор да гласувате и в двата избори. С потвърждавам, отиваме на втория екран. Пак има отново възможност за връщане. Да, има възможност за връщане. Връщам се, избирам само един вид избор. Отивам на втори екран, виждам, че съм сгрешила, искам да гласувам и за двата избора. Отново се връщам. Докато не натиснем на втори екран бутона потвърждаване, можем да се връщаме. Но наистина е хубаво да бъдат избрани и двата вида избори, за да не се, да не стане така, че избирателя не е разбрал, че иска да гласува и за двата, пък е маркирал само единия. Маркираме и двата вида избори, натискаме бутона потвърждавам. Ето тук отново потвърждаваме и вече се визуализира бюлетината за народни представители, както казах, с бутона следваща страница, гласуваме. Ето, отново можем да се върнем назад, да сменим избора си. Натискаме гласуване, отпечатват се последователно и двете бюлетини. И пак сигнала. Изчакваме звуковия сигнал след това, след звуковия сигнал, се взема бюлетината. Той се... Ето го. За момент се ужасих, да, че няма да го чуем. Да, сега започват приказките. Да. Какви са тези машини, що ми в демонстрация на живо. Не, ето, на че всичко, да, е наред. Всичко е наред. Да, не трябва зрители да се бърза, защото машината е компютър, да, и не работи толкова бързо понякога, колкото чакате, ние. Докато не чуем звука. Чувате звуковия сигнал и се вземат много лесно бюлетините от машината. Госпожо Матева, успешно ни мина демонстрацията. Много съм доволна. Благодаря ви за това, че донесохте машината. Надявам се, наистина, извън усмивката широка, която имам аз, правим го, да, за е било полезно за нашите зрители. Точно така. Един за път. И втори път, това, което всяват периодично политиците в своята чисто политическа риторика, да бъде минимизирано, защото недоверие в изборния процес има. То е факт. Не само към машините, и към хартията. Изобщо полемиката не спира. Така е, но ние от началото призоваваме да говорим внимателно за изборния процес и когато има факти за някакви нарушения, тогава да ги оповестяваме, а не просто да се хвърлят някакви твърдения. Гледам още колко минути ни остават. Имаме време да ви попитам за самата организация от гледна точка на времето, което остава за вота зад граница. Можем ли да обобщим данните? Имаше брой общо 245 машини за чужбина. 245 машини ще изпратим извън страната. В 151 от секциите в тези машини ще се гласува само за Народно събрание. В останалите ще бъде инсталиран софтуер за избори 2 в 1 и ще се гласува с машина в изборите и за Европейски парламент и за Народно събрание. Като това са машини, които ще бъдат разположени в държавите членки на Европейския съюз и в дипломатически и консулски представителства, там където са гласували над 300 избиратели извън страната на предходни избори. Имате ли вие притеснения по отношение на доставката на машини? Тоест на време да пристигнат на секциите? Не, нямаме притеснения, тъй като Министерството на външните работи традиционно ги транспортира. Сега решението е по същия начин. Предстои, предполагам, надявам се, утре. Това зависи, разбира се, от инсталирането и подготовката на машините. Но се надявам утре или в други ден най-късно да бъдат предадени машините на Министерството на външните работи. Достатъчно време има. За първи път толкова рано приключваме и процеса на удостоверяване и възможността да предоставим машините на външно министерство, за да бъдат транспортирани. Имаме тяхното уверение, че ще бъдат транспортирани на време.
по отношение на хартията, на бюлетините, урните, имаше един проблем, между другото, от преди седмица. Биляна Борисова, кореспондента ни от Северозападна България, конкретно Монтана, ако не се лъжа. Да, Монтана беше. Имаше проблем с урните като брой, трябваше да се закупуват допълнително. Решено сега, ли е това? В някои общини, тъй като изборния кодекс изисква да има 4 кутии в секциите, в които ще се гласува и с машини и с хартия. В някои общини бяха притеснени, че може би няма да им стигнат кутиите, тъй като, знаете, те са закупени доста отдавна, част от тях някои са счупени. Има указания от Министерски съвет да бъдат закупени, ще бъдат осигурени средства, така че няма притеснения. Няма и там да има забавяне. Няма да има забавяне. Бъде подготвено. Да, всичко ще бъде подготвено. Отпечатват се хартийните бюлетини, отпечатват се вече и протоколите за гласуване. Първи, нормална организацията в срок, без проблеми. И последно нещо, което до някаква част е свързано с вашата дейност, от друга страна и от политическите формации, които трябва да излъчват членове на секционните избирателни комисии. Този процес финализиран ли е? Този процес е финализиран. Назначени са членовете на секционните избирателни комисии. Обученията вече върват от районните избирателни комисии. Ние миналата седмица проведохме една видеоконферентна връзка, среща с всички районни избирателни комисии. Не само с част от членовете, всички членове на Централната избирателна комисия. Разговаряхме с колегите от районните избирателни комисии по организационни въпроси и във връзка с обученията на секционните избирателни комисии. Дадохме указания те да са присъствени. Методическите указания са приети за страната преди повече от 10 дни. Миналата седмица приехме и методическите указания за гласуване извън страната за секционните избирателни комисии. Вече са публикувани на нашата интернет страница електронните варианти на протоколите за всеки изборен район, така че да се използват и при обученията на секционните избирателни комисии, а и самите членове на секционни избирателни комисии могат да се упражняват, да ги попълват, за да видят евентуално къде могат да допуснат грешки. И нещо на финала за нас избирателите, той за вас, вие сте избирател, но сте много по-информирана, предполагам, от всички нас. Възможно е, предполагам, функцията, в която със сега да проверим в коя секционна избирателна комисия сме. Да, така е. На интернет страницата на главна дирекция ГРАО има такава възможност и може да проверите в коя секция сте включени. Не е необходимо да търсим в големите списъци. Не, не е необходимо да търсите списъците, които са публикувани. Благодаря ви, госпожо Матева, още веднъж за това, че бяхте в студиото и то с машината. Направихме тази демонстрация. Още по-силно се надявам да сме били наистина полезни на нашите зрители, избирателите в България, които всъщност ще отредят какво предстои след 9 юни. Ще има ли България редовен кабинет или не? От кои партии ще се състои 50-тият при това пореден парламент? И разбира се, да не забравяме европейските избори, които са също толкова важни, за да се чува гласа на България в Европейския парламент. Кого ще изпратим там? Тепърва предстои да видим. Реклама сега, уважаеми зрители. Продължаваме напред с останалите ни теми.